Моля ви, кажете накратко, с каква кондиция според вас влизат политическите партии в поредните предсрочни парламентарни избори? Един въпрос, който вълнува, може би, всички, кризата в ДПС. Там как ви изглеждат нещата? Коя фракция ще наделе? Както казваше на времето царя Симеон Сакскобургготски, аз не съм гадач, за да кажа кой ще наделее. Истината е, че това е борба за власт в ДПС. Кой е по-силен в тази борба за власт? Ами, ще го изанализираме за минута. Всички тези приказки, дето Пеевски говори как Доган бил проруски, той затова му скачва, това се, нали, до вчера, пък и Доган обяснява как Пеевски бил еди къв си, ами, той до преди два месеца Доган твърдеше, че това е феномен в български политически живот. Става въпрос за борба за власт. ДПС, от деня на своето създаване, до този конфликт е била инструмент, политически инструмент, чрез който лидерите на ДПС са участвали не само в политиката, но и в икономическото разграбване на държавата. Тук е битката, кой ще държи инструмента ДПС и ще ни плаши с етническата карта и ще ни говори за етническия мир. Кой ще наделее? Аз мисля, че във времето ще наделее Пеевски. По ред причини. Доган отдавна е известно, че физически не е в добра кондиция. Първо. Второ, около него са наистина част от старата гвардия, тя старата гвардия, която 30 години самия електорат на ДПС наблюдава, че се ояжда и забогатява. Едва ли там питаят най-добри чувства към тези хора, които са ги виждали със същите скъсани гащи 90-та година и сега ги виждат как имат сараи, къщи по Турция, вили, фабрики и така ги карат луксозни автомобили и се разхождат с млади момичета. Това едва ли се харесва на обикновения турчин, който е един трудов, работлив човек и чака нещо да му помогнат тези, дето ги издигат. Перспектива това. На тези избори обаче смятам, че по-големия процент, не мога да се ангажирам дали ще бъде 50 на 50, лично смятам, че малко по-голям процент гласове ще вземе Доган. Чисто по инерцията на етническия вот. Защото все пак около Пеевски са предимно хора с български имена. А тази партия, каквото и да ми говорят, тя няма нищо общо с никакви либерални европейски идеи. Това си е една етническа партия. Тя така възникна. И тук този грях трябва да го носят онези бивши политици от БКП и БСП, които създадоха ДПС.